Sword Hydro Connect 5. Wilkinson Sword. Free your skin. Съм. А какво правиш тук? Спомням си. Какво си спомняш? Ами, сигурно за нещата, които не са се случвали тук, защото за мен те са не по-малко реални от нещата, които са се случвали. А, спомням си, че веднъж тук на едно мое представление влетя един гълъб от покрива. Мисля, че никога не съм имал толкова чувствителен зрител. Явно животните усещат нещо, което хората не могат. Просто летеше над хората, спираше, заслушваше се. Беше като духа Божий направо. Там някъде видях едни пера, мисля, че го изяла някоя котка. Говоря за гълъба, а не за Духа Божий. Нали мога да погледам? Thank you.
Добър вечер, уважаеми господин президент, ваши превъзходителства, дами и господа, скъпи гости, партньори, приятели. Добре дошли на официалната церемония за връчване на награда за полет в изкуството Стоян Камбарев 2018. Наградата, носеща името на знаковия театрален режисьор, тази вечер ще бъде връчена за девети пореден път. Сигурно знаете, тя се утвърди като един от най-чаканите и най-престижни призове за млади творци в България. Наградата, която преобръща съдби. Наградата, която штурмува облаци. Наградата, която разбива клишета. Наградата, за която мечтаят, сигурен съм, бъдещите Лео Ди Каприо, Фелини, Мария Калас, Модилиани, Ван Гог, а защо не и Чарли Чаплин. За мен е удоволствие за пореден път да бъда част от това вълнуващо събитие с благородна кауза. Реално, тази вечер, дами и господа, виждате кулминацията на целогодишната творческа работа на фондация Стоян Камбарев. По традиция, церемонията ще се излъчи по Българската национална телевизия, аплодисменти, наш дългогодишен основен медиен партньор. И така, предлагам, дами и господа, церемонията официално да започне, но за четвърта поредна година тя е част от официалния календар на културните събития на столичната община. Това е нещо много важно за нас, тази подкрепа. Предстои ни, уверявам ви, една много, много емоционална вечер. Но преди всичко, нека да видим какви са целите и мисията на фондацията и по-важното, какво се случи с всички номинирани и наградени до момента наши деца. За тези близо 9 години имаме повече от 70 млади български таланти, подкрепени от фондацията. И така, нека филмът за нашите деца започне сега. We can be, we can be, we can be more. Награда за полет в изкуството Стоян Камбарев се утвърди като най-чаканото и престижно отличие за младите творци в България. Ценното е, че това е единствената награда, която не е строго профилирана в конкретно изкуство, а обхваща широка селекция от талантливи млади артисти от различни области. През 2014 година тя бе връчена лично от президента на Република България Росен Плевнелиев на театрално сдружение Реплика с режисьор Георг Жено. Вярвам, че днес, когато държавният глава връчва голямата награда за полет в изкуството, единственото, за което той може да помечтае, е неговият народ да полети на вашите криле, на крилете на младите, талантливите. През изминалите години младите таланти бяха подкрепени от най-обичаните български звезди. Наградата е основана на името на Стоян Камбарев, един от най-емблематичните театрални режисьори на 90-те, творец и магнетична личност, за когото театърът бе издигнат в култ и превърнат в тотално изкуство. През 2010 година първата голяма награда за полет в изкуството бе присъдена на кинорежисьора Камен Калев за филма му «Източни пиеси». Другите наградени бяха известните и утвърдени творци – актьорът Камен Донев, поетът Тома Марков, визуалният артист Бора Петкова и режисьорът Явор Гърдев. От този момент фондация Стоян Камбарев взе решение да номинира и награждава приоритетно съвсем млади и медийно неналожени творци и да им дава криле, като реализира техни проекти. Почетният председател на фондацията, президента Петър Стоянов, връчи голямата награда през 2011 година на театралния режисьор Василена Радева. Ценности като тази на фондация Стоян Камбарев дават един свой отговор на един екзистенциален въпрос. Въпросът е, има ли живот след смъртта? И отговорът е, има, ако животът е надарен с талант и ако можеш да раздаваш този талант на другите. Голямата новина бе специалната награда, учредена от почетния член на фондацията Надежда Нейнски. Помислих какво мога да направя за онези, които наистина ни дават шанса да мечтаем и да летим, да отидете до Брюксел, за да покажете на Европа какво е лицето на България. Негово величество цар Симеон II бе истински развълнуван, когато връчи прекрасната бронзова статуетка на знаковия кинорежисьор Павел Веснаков. Искам да си изкажа възхищението от това, което видях тази вечер, от тези таланти, които наистина са изключителни. Това, което съм чувал и научавам за самата фондация, действително ме радва за духовни инициативи да се подпомогне въобще на младите. Нещо, което заслужава
не само аплодисменти, но и подкрепа. Номинирани през годините бяха още авангардният художник Калоян Илиев Кокимото, актьорите Елена Димитрова, Христо Ушев, Сдружение Б+, актьорът и режисьор Васил Дуев, магнетичните актриси Елена Телбис, Деница Даринова, куклената актриса Ралица Стоянова и Ангелите на Касиел, които получиха като специални награди роли в филмови и телевизионни продукции и спектакли, както актьорски, кино и театрални мастер-класове и обучения. Изгряващият театрален режисьор Анастасия Събева реализира спектакъл в Театър София като специална награда от Столична община. Младите кинорежисьори Христо Симеонов, Павел Веснаков, Деян Барарев и кинотандема Еди Шварц и Йордан Петков също получиха сериозни награди, а именно продуциране на следващите им филми от Ars Digital Studio, Нова Филм и UFO Film and Television Studios. Истински фурор правят най-младите открития на фондацията. Ученикът Юлиан Спасов засне пълнометражен филм едва на 17 години. 17-годишната поетеса Тея Денолюбова издаде втората си книга Боян, на която направихме официална премиера, аниматорът Мина Златева. 18-годишният драматург и режисьор Стефан Прохоров и младите писатели и драматурзи Иван Димитров и Кирил Буховски през годините бяха селекционирани и изпратени в Германия, Австрия и Швеция като представители на България в престижния фестивал Europe Interplay, най-сериозната платформа в Европа за млади драматурзи. Особено се гордеем с успехите на младите ни музикални открития. Феноменалните братчета цигулари Алекс и Мартин Зайранови спечелиха голямата награда през 2015 година и взривиха сцената с изпълненията си. Публиката беше докосната и от таланта и професионализма на 15-годишния китарист Георги Димитров Жожо и ученичката виолист Илина Илиева. Всички наши млади класически музиканти получават много сценични изяви, сред които коледни матинета в красивото арт-пространство на България Мол и престижни концерти с камерен оркестър Софийски солисти във Военния клуб, както и ексклюзивно участие на първия благотворителен бал на фондация Стоян Камбарев в Лондон под патронажа на принц Кирил Преславски. Прекрасната 18-годишна класическа певица Мария Славова беше изключително щастлива да получи голямата награда за 2017 година лично от нейно величество царица Маргарита. Един от най-верните приятели на фондацията е почетният член банкерът Левон Хампарцумян, който традиционно връчва специална награда – реализиране на самостоятелна изложба и издаване на луксозен каталог в галерия за съвременно изкуство Unicredit Studio. До сега носители на този приз станаха художникът Радослав Нинов, сценографа Огняна Серафимова, визуалният артист Велизар Димчев и художниците Калина Мавродиева, Андрей Хамбарски и Нора Ампова. През 2012 година явлението в анимацията Свилен Димитров получи бронзовата статуетка и чека от 3000 лева лично от вице-президента госпожа Маргарита Попова. Наградата е за полет. Наградата е за дух. Година по-късно кметът на София Йорданка Фандъкова връчи голямата награда за полет в изкуството на младия диригент и композитор Страцимир Павлов и неговия уникален госпел хорал. За мен най-важното при тези награди е възможността да се реализират конкретни проекти. Най-ценно е, че всички номинирани млади творци получават подкрепа за реализацията на конкретни свои проекти, които фондацията подпомага или продуцира изцяло. Над 55 късометражни филма, много самостоятелни концерти и изложби, премиери на книги, записи на музикални албуми, творчески пътувания в чужбина, тридневни въркшопове в Банско Royal Towers с участието на повече от 60 млади творци, документална филмова поредица Спирка Европа, София 2019 и много други. Щастливи сме от големия успех на първия ни европейски проект Живот като на кино, който обединява музика, кино и фотография и дава поле за изява на над 100, както утвърдени, така и млади артисти. Ето защо истинската мисия на фондацията започва след края на церемонията, а именно реализацията на мечтите и арт-проектите на талантливите млади български творци. А кой ще стане носител на голямата награда за полет в изкуството Стоян Камбарев тази година? Ще стане известно след тайно гласуване от 20-те основатели на фондацията, все водещи имена от културния и обществения ни живот, с председател на управителния съвет, актрисата и продуцент Деси Тенекеджиева. За да открие церемонията, за мен е чест да ви представя една личност, която застана с авторитета си още абсолютно от самото начало на нашата мисия, като основна опора и наш съмишленик. В Телемост с чужбина нека приветстваме почетния председател на фондация Стоян Камбарев, президента Петър Стоянов.
Уважаеми госпожи и господа, преди 20 години пловдивчанинът Стоян Камбарев не напусна преждевременно, но чрез дейността на фондацията, която носи неговото име, културната мисия на Стоян продължава във времето. Горд съм да кажа, че съм част от тази фондация. От първия ден на нейното създаване, горд съм да подчертая, че фондация Стоян Камбарев се превърна в една от най-важните, най-авторитетни граждански институции в областта на културата в нашата страна. Затова искам да поздравя всички вас, които участвате в днешната церемония. Искам да ви пожелая много успех, да пожелая специално успех на Десети Никиджиева и на ентусиазирания тим от хора, които ви помагат през всичките тези години. Убеден съм, че пред нашата фондация Стоян Камбарев има още много, много хубави и перспективни дни. Имаме още много успехи, които трябва да постигнем и аз наистина вярвам в това. Силни думи от президента, който ни подкрепя и отвъд океана. Уважаеми гости, скъпи зрители, вие присъствате на официалната церемония, след която започва реално истинската мисия на фондация Стоян Камбарев, а именно сбъдването на мечтите на младите ни открития. Те са тук. Вашите аплодисменти, нека да ги подкрепим. Те са на четвърти ред. Станете всички номинирани да ви видим. Забележителни, ярки, различни, скромни. Всеки талант в своята сфера. Благодарим ви. Успех и късмет на всички. Сега е време да ви представя първият от тях. Той е, мога да кажа, един интригуващ магьосник на перото, който пресъздава своите сънища, много често срещано явление в книгите си. Фентази писателя Кристиан Малинов. Аз съм Кристиан Малинов, на 22 години, фентази писател. Все пак всичко започва от Хари Потър. You're a wizard, Harry. В момента уча египтология в Нов български университет. Имам страст към рисуването, с което се занимавам и до ден днешен. За мен писането, което започнах на около 11 годишна възраст, е рисуване на картини, обаче с думи, не с други. Първата книга от поредицата разказва историята за една борба и за един път към нещо, което е неизбежно и което всички се опитваме да избегнем по един или друг начин и това е смъртта. През 2014-та си преведох първата книга Недосегаем и се свързах с платформа за самопубликуване в Щатите. И в края на годината, през декември месец, Untouchable стана факт. Фотографията е много интересно нещо. Моя любим субект за снимане е природата, както и за рисуване също. Облаци, камъни, води, растения, животни, всичко, но не и хора. Относно музата, когато е там, продукта, който се получава, винаги е качествен. Втората книга от поредицата, Прераждане, разказва историята доста по-съкратено, но и доста по-динамично за смъртта и за бягството от нея, както и за връщането от нея. И ето я третата книга, за която всички чакаха 5 години, Въздигане. Когато бях на 15 години, бях много приятно изненадан от това, че някой знае, че съществувам. И тогава бях извикан при кмета на Враца, който ми връчи почетен плакет. И ето, че стигнахме до четвъртата книга от поредицата, озаглавена Освобождаване. Точно както главният герой извървява своя път в книгата, така и аз извървявам моя път като писател. Черно. Зависи къде я сложиш. Да обичам. Не градивна критика. Преди известно време изпратих писмо до Джоан Роулинг, автор на Хари Потър. И силно се надявам някой ден да получа отговор. Желателно е да е в близкото бъдеще. Опитвам. Вашите аплодисменти за египтолога, който явно изнервен, чакайки писмото от Джей Кей Роулинг, написа цели 4 книги Кристиан Малинов.
Заповядай, Кристиане, за да му връчат номинацията. За мен е удоволствие да поканя и две изкушаващи мартини без лед. Мартина Стригулева, директор за Централна и Източна Европа на основният ни партньор Wilkinson's World, както и любимата на всички шеметната актриса Мартина Вачкова. Прекрасно е, че с присъствието си всички ние подкрепяме тези толкова талантливи млади хора. А Кристиан Малинов е номиниран за впечатляващата си отдаденост по създаването на фентази поредицата «Недосегаем» и трите вече издадени книги от нея, както и за ранния пробив на американският пазар. Добър вечер на всички от мен. Благодаря на Десите Некиджиева за изключителната възможност от името на Wilkinson's World да наградя това младо талантливо момче. Познавам Деси от повече от 20 години и знам колко много енергия, лично време, емоция и много-много душа тя дава и влага в цялото това случване. Радвам се, че имаме възможност да помогнем. А на Кристиан мога да пожелая много успешни полети, да продължава да пише и да вдъхновява другите да го правят. Успех! И да почне да се бръсне. Благодарим на Мартина и на Мартина. Кристи, остани на края на вечерта. Ще видим кой от вас ще спечели статуетката. Това е нещо много важно. Но е време за твоите специални награди, тъй като фондация Стоян Камбаре подкрепя всички номинирани в тяхното огромно желание да осъществявате занапред конкретни твои проекти. Ето и първата изненада за теб. Имам удоволствието да ти съобщя, че фондацията се ангажира с премиерата на твоята следваща книга, фентази поредицата ти «Недосегаем». И това не е всичко. Моля при нас да заповядат продуцентът и режисьор Петър Тодоров и бизнес дамата Весела Барбукова, собственик на InLife TV. Кристиан, ти знаеш, че всеки момент, всяко усилие, посветено на изкуството, си заслужава. Това го знаем и всички ние. Пожелавам ти прекрасен полет и причинявай ни невероятните вибрации на това велико вдъхновение. Подаряваме ти филм представене от името на InLife TV за теб. Стоян Камбаре беше един уникален, изключителен човек, вдъхновяващ за всички нас, всички, които работим българския театър. И той беше човек с изключителен усет за специалните неща в изкуството. Скъпи Кристияне, скъпи приятели, за четвърти път фондация Стоян Камбарев ще изпрати български представител на фестивала Europe Interplay, който тази година ще се проведе в Латвия в началото на юли. И ние решихме представител на България да бъдеш ти. Но за тази цел имаш една задача. Съвсем скоростно трябва да драматизираш на английски език поне част от една от твоите книги. Приемаш ли? Задължително. Кристиан прие, нека да му е честита наградата. Честито и на всички номинирани. Това е първата награда в живота ми, номинация, извинявайте. И значи много, много за мен. Искам да благодаря на фондацията и на Деси за това, че ми дадоха тая възможност. Надявам се всички да харесате това, което ще видите. И много ви благодаря за това, че дойдохте. Кристиан, подаръците са за тебе също. Добър вечер. За мен е чест да съм тук сред вас. Благодаря на фондацията, че подпомага всички млади артисти. Сега ще я поздравя с една моя песен, която се казва «Помня». Вашите аплодисменти за един мултиталант. Композитор, текстописец, изпълнител, новата звезда на Monte Music, Искрен Тончев, Искрата. Помня как от мене рязко се отдръпна. Дълго време мислех как да си те върна. Аз и знаех, ролите ще се обърнат. Ще ме търсиш, но отдавна ще съм тръгнал. Исках да съм с тебе. Ти ми каза не, не, не. Сега е моето време. Помниш ли нашето начало? Държеше ръката ми здраво. Каквото
поиска ти дадох. Много добре те познавах, ама това се оказа заблуда. От най-близка стана ми чужда, нали от мен имаше нужда? Защо сега друг те събужда? Осъзнай се, не бях перфектен, но за тебе постарах се. Бях добър, но отново наиграх се. Но за последно наиграх се. Помня как от мене рязко се отръпна. Дълго време мислех как да си те върна. Аз си знаех, ролите ще се обърнат. Ще ме търсиш, но отдавна ще съм тръгнал. Исках да съм с тебе. Ти ми каза не, не, не. Сега е моето време. За мен напират в ума ти алкохол, спомени триш с няколко глътки. В празните чаши размиваш грима си. Лампи изгасват, но виждаш ли къми? Луна в нощта, всеки път се чувстваш самотна и добре си дошла. Отново в леглото ми, но на сутринта ще си ходиш. Ти по пътя с мене не може да дойдеш, защото помня как от мене рязко се отръпна. Дълго време мислех как да си те върна. Аз си знаех, ролите ще се обърнат. Ще ме търсиш, но отдавна ще съм тръгнал. Исках да съм с тебе. Ти ми каза не. Тебе не ти пукаше как сърцето ми се чувстваше. Понякога питаше ме, но не ме слушаше. Понякога виждаше се, че ме обичаше. После отрече се, нарече го привличане. Защо тогава се спираш? Кажи какво точно искаш. Аз ли ти липсвам или това, че ти исках? Това, че ти исках. Искам. Повече приятно ми е да ви запозная с една истинска фея на цветовете, на цветното, която вдъхва колорит в тази, но някъде сива градска среда около нас. Виктория Георгиева или просто Маус. Аз съм Виктория Георгиева Маус, художник, човек. Рисувам буквално от съвсем малка. Помня, че перерисувах книжки, илюстрации, четях, рисувах. Най-често неща свързани с въображението, наистина. Измислям си разни работи. Определено цвета е изразно средство, което използвам много. Начин на изразяване. Любимите ми художници са Окуда Сан Мигел, един испанец, Ос Гемелос. Те винаги ще ми бъдат любими. В началото на творческия си път много се вдъхновявах от Салвадор Дали. Започнах да рисувам градска среда в младежките си години и наистина винаги рисуването в градска среда е било свързано с хора, с съмишленици. Дали ще е по двойки, колективно, групово. Градската среда сама по себе си е доста провокативна, наистина, защото тя има от триизмерни форми, плоски форми, малки неща, големи неща. Вечерих един конкурс, който се казва Нарисувай ми стена. Това беше една от първите ми най-големи стени, които осъществих в Габрово, в една детска градина. Хай-фай скейт парк прилетява един фестивал, много интересен фестивал, САД фестивал. Рисунката зад мен е част от този фестивал. Под една или друга форма, динята присъства в моите неща. Абстрактно, чисто графично, като патерни. Динаното пиано беше твърде естествено. То също да бъде продължение на творческите ми търсения.
Един от последните интересни проекти, в които участвам, е една изложба, чиято тема е алтер-егото. Чисто биографичен план, аз завърших педагогика на обучението по изобразително изкуство в Велико Търново. По стечение на обстоятелствата, аз имам възможността да започна да водя един авторски клас. Хвърли се буквално на дълбокото, без много-много да знам наистина какво е да работиш с деца от 6 до 12 годишна възраст. Якото е, че имам възможността аз да измислям абсолютно всички. Имаме огромна интеракция, работим с въображението си. Вдъхновението ми дойде от Джани Родари «Граматика на фантазията». Използвах тази препратка. Азбука на въображението е едно събирателно на творчество през игра. Нагоре-надолу, нагоре-надолу. Начин на живота. Мен самата е. Електронна музика слушам в момента най-вече и класическа. Мечтаният ми проект е да продължавам да творя живота си. Мога. Аплодирайте, дами и господа. Ела! Внес малко цвят и диня при нас. Ето, дори чантата и е динеста. За да връчат номинацията, за мен удоволствие да поканя много интересна двойка. Господин Емил Кайкамджозов, изпълнителен директор на един от нашите основни генерални партньори Бон Марин Холдинг, лидера в морския транспорт и логистиката в България. Компания на сцената ще му прави неповторимата повелителка на Доброто кафе, интригуващите разкази, телевизионната звезда и моя скъпа приятелка Гала. Радвам се, че съм тук. Благодаря на цялата фондация, на енергията, която усещам от хората, които стоят за тази фондация, е много близка до енергията, която аз изпитвам. Нещо, което ме води въобще да творя през живота си. И самия Стоян Камбарев като човек, като личност, някак си цялата иновативност, пламък, тласък в нещата ми е важна. Затова някак си се радвам, че съм номинирана точно за тази награда и благодаря наистина на всички. И аз като Вики се радвам, че съм тук. Добра вечер на всички. Удоволствие е такъв талантлив човек да стои до мен и точно за теб, Вики, да трябва да кажа няколко добри думи. Виктория Георгиева Маус номинирана е заради експерименталния си подход и ярко разпознаваемия си отпечатък в градската среда и за мисията да предава уменията си на деца в собствен клас по рисуване. Успех ти желая, ти си разперила криле от съвсем малка. Успех ли ти смело? Господин Кайкамджозов. Особено ми е приятно да връча наградата на Виктория. Тя представя нейното творчество на най-различни и необичайни места, но също така и в град Варна, където живея аз. И смея да твърдя, че нейните произведения не остават незабелязани. Те се виждат на най-интересни места и впечатляват хората. Пожелава ми да продължи да разнообразява градската среда с нейния непосредствен творчески рефлекс и да спечели още много привърженици на това до някъде революционно изкуство. Използвам възможността да се обърна и към всички, които са ангажирани с дейността на фондация Стоян Камбарев и да им пожелая да продължат да развиват тази благородна кауза, като откриват и подпомагат млади таланти, а същевременно правят съпричастни фирми и организации, като по този начин изграждат един мост между изкуството и бизнеса или по друг начин казано събират духовното и материалното. Вярвам, че всички имаме нужда от това. Абсолютно. Много добре казано, господин Кайкамджозов. Специална награда за Маус, галериста Десислава Монева, основател на Лан Монев и Юзина. Две от най-актуалните галерии за съвременно изкуство в България. Деси, заповядайте. Добър вечер, дами и господа. Особено ми е приятно да съм тук с вас тази вечер. Искам да поздравя Деси Теникиджиева за силата да дава път на млади таланти. Искам да поздравя Вики за енергията, която има. Каниме в нашата галерия Лан Монев да опита да експериментира, да събере уличното стрит арт. Така, произведение в галерийно пространство. Тя получава възможността да направи своя самостоятелна изложба. Заповядай. Вау!
Вау! И участие в някои от нашите международни проекти. Честито! Дами и господа, вижте Стоян Камбарев през очите на Елин Рахнев и сетивата на една от главните ни героини тази вечер, Патриция Пъндева. Стоян Камбарев не е памет. Той е взор напред. Поточна линия на усмивки и сълзи. Прорез във времето. Чига издигаща се към небеса и месечини. Стоян Камбарев не е минал. Той е една от прекрасните версии на този свят. Сърдечен скенер на болки и тревоги, на мечти и достолепия, на сезони и ери. Сребристо индиго на сезоните, които ни предстоят. Стоян Камбарев е бъдеще. Стоян Камбарев се ражда преди 45 години в Пловдив. Преди да влезе във ВИТИ, се учи 5 години в МЕИ и, както сам твърди, от него са очаквали сериозна научна кариера. Паралелно с математиката, кибернетиката и автоматиката играе в известния по това време театър на Софийския университет, СЕО 113, в постановките на Любомир Даковски. През 1983 година записва режисура в класа на професор Димитрина Гюрова. Той беше уникален, изключително талантлив, изключителен характер, изключително упорит човек. Тази система, която е изградена на компромиси и шуробаджанащина, той успяваше да прави своя безкомпромисен театър, неговия си театър. На столична сцена дебютира през 1991 година с Завръщане от дома на Харолд Пинтер в Малък градски театър зад канала. Самия Пинтер ще аплодира постановката при визитата си в София. Критиката е категорична, че това може би е най-силният период на Малък градски театър. А публиката още помни опашките за билети пред касата на театъра. Той просто беше един от най-дълбоките и най-мъдрите, най-кротките и най-лудите хора сред нас. Изкуството не се прави за публика. Изкуството се прави за хората, които го правят. Тогава, когато те го правят добре, има някаква надежда това да се хареса на публиката. Всичко останало просто го поставя в изкуството в подчинена роля, в доста унизителна роля. Неговите спектакли поставиха творчеството му в един контекст, който просто не може, не стига да се нарече български само. Той пееш театър от европейска величина. За мен по принцип е много трудно да говоря за него, просто причина, че той е едно от най-важните неща, които ми се случиха в живота. Срещане с него ми помогна да осъзная сериозността на понятието създаване на изкуство. През 1994 година Стоян Камбарев поставя Черна дупка на Стефановски на сцената на Варненския драматичен театър, а на следващата година на същата сцена съществява и емблематичното си представление Майка по горки, за което спечелва Аскер за режисура. Майката единодушно е определена като едно от големите събития в българския театър. Истината е, че никога в живота си не съм хващал влак от София до Варна, за да гледам представление. Заради една пиеса го направих. И когато отидах да гледам Майката във Варна, разбрах, че съм отишъл в друг свят. И досега знам цялото представление на изус. А тогава, когато ние репетираме, когато създаваме свой спектакъл, респективно филм, музикално произведение, е смешно да се мисли дали това, което в момента правя, ще се хареса на хората. Смешно. Със спектакъла си «Майката по горки» Стоян Камбарев разби клишетата за реалистичен театър. Пространството на сцената, в което актьорите потъваха, разкри нови възможности за въздействие. Катастрофичността на случващото се по особен начин стана знак на изтичащия 20 век, последният спектакъл на Камбарев «Три сестри по Чехов». Много се надявам, че неговата концентрирана енергия, изключително мощна енергия, която той имаше, ще облагороди и ще продължи да съществува в битието на
българския театър. Това е според мен най-важното и най-сериозната оценка за това какво е Стоян Камбарев. И нищо и никой не е в състояние да отнеме мястото му в историята на българския театър. Няма минало за Стоян и няма и да има такова. И мисля, че това, което правим някакви приятели, си заслужава. Все още не можем да си го обясним, но се случи. Ние не бяхме подготвени за това. Нямахме сили да отговорим смъртта. Нямахме сили да я изплачем. И сигурно така е трябвало. От тук нататък Стоян Камбарев никога няма да бъде спомен. Стоян си е нашия режисьор, нашия приятел, нашата проекция в бъдещето. Каквото и да правим, ще го правим заедно. Вашите аплодисменти и тези отделни викове браво и ура са за изключително красивото изпълнение на носителката на наградата за полет в изкуството от миналата година Мария Славова. Видяхте го вече два пъти. 100% отдаден на музиката от Майкъл Джексън до Аве Мария, устремен към големите, със сигурност към големите подиуми. Светослав Тодоров. Светослав Тодоров, пианист, музикант, мечтател. Всъщност първо беше гайда, и то на 5 години, и след това започнах да свиря на пиано на 6. Това е моето страхотно място в Лондон. Любимият кралски музикален колеж. Кралски колеж е страхотно. Това е в момента е институция номер 1 за музикално обучение в Великобритания.
и специализирах в Manhattan School of Music в Нью-Йорк. Васко Василев, Наджи Кенеди. Но обичам да експериментирам с различни стилове и затова има една дума – кросовър. Когато бях студент първа година в Единбургския университет, спечелих тяхната най-голяма награда за изпълнител, която ми даде шанса да направя концерт в Единбургския дворец Холируд за принцеса Ан, дъщерята на кралица Елизабет II. Младият пианист Светослав Тодоров от Добрич спечели първо място на 9-то издание на международния конкурс Йохан Себастиан Бах в Фукуока, Япония. Royal Albert Hall. Моята сбъдната мечта по пътя към Карнеги Хол и награда Грами. Доколкото ми е известно, аз съм един от малкото българи, които са имали самостоятелни концерти в Royal Albert Hall. И за мен това е една голяма чест. Невероятно съм развълнуван, че в навечерието на 24 май ще има възможността да свиря в една от най-известните зали в света, Карнеги Хол в Нью-Йорк, и съм супер щастлив. Стар платформ. Hello. I'm happy to welcome you to the Star Platform. Това е моята онлайн платформа за обучение на музикални ентусиасти по цял свят. Trust us. Believe us. Become a star. Бяло. Вдъхновение. Само нагоре. Във вярата си в мен. Да се открия като артист. Любен съм. Преди да получиш мечтаното Грами, ще получиш номинация, което е почти награда. И така, за да връчат номинацията, за мен особено приятно удоволствие да поканя на впечатляващо женско царство, дами и господа, адвокат Владимира Трачева, дистрикт гуверньор на Zonta International, адвокат Петя Мургова, член на управителния съвет на сдружение Дамски форум и адвоката на доброто и човечността Мира Добрева. Много е важно точно в началото на кариерата един млад човек да бъде подкрепен, защото, както каза Стоян Камбарев в видеото, което слава Богу е запазено до наши дни, душата на младия човек, на твореца, като млад човек, още много треперлива, той е много несигурен, често се пита толкова ли съм добър всъщност, колкото чувствам, че съм. И ние трябва да сме тези, които казваме на младите талантливи хора, да, ти си толкова добър, дори си по-добър от това, което си мислиш, че си. И Светослав Тодоров е номиниран за вдъхновяващите си концертни изпълнения, за свободата да експериментира и за пробива на мечтаните сцени на Royal Albert Hall и Carnegie Hall. Като адвокат винаги съм вярвала, че правото е изкуство за доброто и справедливото. Като човек, който не може да живее без музика, вярвам, че музиката и изкуството са онези посланици на доброто и красивото. Пожелавам много успехи от името на Дамски форум и съм щастлива, че можем да подкрепяме млади таланти в техния полет, като едни летящи хора. Благодаря и пожелавам успех! Светослав, светло момче, ти си толкова вдъхновен, толкова вдъхновяваш, толкова талантлив и вярваш в себе си, че няма начин да не успееш. Щастлива съм да ти предоставя и наградата с пожелание да продължаваш своя път все напред и нагоре. Заповядай. Тази година, както и миналата, клубовете на Зонта в България предоставят своя награда и на останалите номинирани млади таланти. Пожелаваме ви, прекрасни млади хора, да не спирате никога да мечтаете и да осъществявате мечтите си. Благодарим. Благодарим ви, уважаеми дами, толкова много адвокати. Не сме виждали на нашата сцена.
Светло, според мен, без присъствието на адвокат повече няма да можеш да свириш. Сега е време и за твоите специални награди. Каня на сцената големия композитор и диригент на камерен ансамбъл Софийски солисти, професор Пламен Джуров, и винаги зашеметяващата Ива Софиянска, телевизионен водещ и журналист. Талант, трудолюбие, всеотдайност, последователност, без ограничение, без самоограничение. Явно това са енергиите, които са изтласкали Светослав от Добрич до сцените на Варна, Единбург, Лондон, Нью-Йорк, че даже София. Затова, като връчвам тази награда, го каня за концерт с камерен ансамбъл Софийски солисти за следващия сезон и участие в международния фестивал Софийски музикални седмици в 50 годишното от създаването му през 19-та година. Освен, че е много голямо удоволствие за мен да бъда тук, е изключително вдъхновяващо това, че има такива таланти в България, и благодарим на фондацията на Стоян Камбарев, че ние имаме шанса да се докоснем и да ги видим така отблизо. Получаваш една специална награда от името на България Моро, който е дългогодишен партньор на наградите Стоян Камбарев. И ще имаш възможността да реализираш коледен концерт на сцената на красивото арт пространство на България Мол. И разбира се, тази статуетка за теб. Изключително съм благодарен, че тази вечер съм тук. Доста е вълнуващо за мен. Това е едно признание за нашия талант, за нашите усилия, което е много, много важно за един млад артист, който търси, лута се, не е сигурен и понякога се страхува да прескача граници. Най-важното е да не бягаш от себе си. Трябва да си с себе си, да си оригинален, защото иначе ще си второ копие на някой друг. Това означава, че не трябва да се страхуваш от критика, защото никой не е издигнал паметник на критик. Искам да запомните това. Особено е вълнуващо да срещна всички тези млади номинирани хора. Удоволствието да общуваме заедно и да се запознаем и да продължим да летим за България в изкуството. Мисля, че това е едно много, много голямо постижение. Благодаря. Статуетката е една, но наистина наградите са много. В пликовете нашите номинирани артисти получават подаръци от партньорите на събитието. Wilkinson's World, Technopolis, модерни смартфони от Viva.com, вино от избраната селекция на братя Минкови, луксозни напитки от Vega Star Trading и шоколадовото изкушение Merci. Разбира се, помислили сме и за духовната храна. Вътре има най-новите броеве на списанията Eva, Grazia, OK и Artisanin. Имаме една много приятна изненада за всички вас от четвъртия ред и гаджетата ви. Тридневна творческа почивка, включени всички екстри в първокласният Корнелия Бутик Хотел и Спа. Честито! Благодарим за подкрепата на нашите партньори. Дами и господа, продължаваме напред. Време да ви представим и следващият номиниран за престижната награда за полет в изкуството на името на култовия режисьор Стоян Камбарев. За къде сме, скъпи мои, без актриса? Вие видяхте преди малко едно много талантливо, красиво, слънчево момиче от театъра. Патриция Пъндева. Аз съм Патриция Пъндева, на 23 години съм и съм актриса. Първите ми стъпки на сцена бяха свързани с танците. Приехаме в надпис. Завърших кукли при професор Боня Лунгов. По-скоро се вдъхновявам от различни личности и от време на време, без да искам, копирам някакви техни маниери. Така,
Дебютът ми е в Пловдивския драматичен театър. Пиесата е Боряна, аз съм Боряна, главната роля. Режисьор беше Краси Ранков. Не играя Хращче, не играя Бор. Много ме беше страх на първата репетиция на маса, да, естествено като всеки млад артист, да не запецне, да не каже някоя глупост, да не прочита нещо неправилно. Съответно, не беше толкова страшно, никой не ме изяде. А сега като се замисля, май има нещо общо между образа на Боряна и мен. Тя е спонтанна, първична, в нея има много любов. Имах огромния шанс да се сблъскам с за мен най-великият актьор Камен Донев. Толкова искам да му благодаря, обаче не знам вече как. Работих с него 3 пъти. За сватбите беше дебютното ми представление с него. Емоцията беше неописуема, беше за Арена Армеец пред 12 000 човека. За втори път ми се отвори възможност да работя с Камен Донев и то по неговия първи филм, ето новина, първи филм, Камен Донев, в подработното заглавие Уют и съм му дъщеря. Миналата година имах едно разкошно лято. 3 момичета от моя клас в Натвис. Бяхме бек-вокал на групата Акага, направихме едно парче заедно. Полудяваме се казва. Ходихме с тях по участие и беше много забавно. Ами аз съм си късметлийка 3-ти път с Камен Донев. Драматичният театър Пловдив, той постави пиесата Работно време. Това е негова драматургия и е много яко. Много съм щастлива. Галерия 28, това е едно функционално пространство, което всяка седмица има различна концепция и посреща различни творци, които всъщност ние популяризираме и им даваме поле за изява. Зелено настрани, от нацупени хора. Мама! В живота, в дишането, в пеенето, в сцената. Е, да! Дами и господа, а за да връчат наградата на прекрасната Патриция, за мен е удоволствие да поканя на сцената очарователната Нели Беширова, собственик и изпълнителен директор на енергийният лидер Енекот, новият генерален партньор на фондация Стоян Камбарев. Госпожа Беширова ще бъде в компанията на харизматичният актьор, една от 3-те мечки на българския театър, Юлиан Вергов. Ами госпожицата, която аз нямам честа да съм гледал, моля за извинение, е номинирана за обещаващия си дебют на голяма сцена, за деликатно и силно сценично присъствие и за новосъздаденото от нея арт-пространство в Капана. Мисля, че ще ги изгледам половината от тия неща, дето ги изборих. Успех! Вау! Чакайте! Изложих се! Пазите за вас, може би! Искам да ви поздравя. Днес ми е изключително приятно, че видях толкова млади, успешни, духовно извисени, красиви, талантливи хора. Благодаря на фондацията, че ни даде този шанс на всички да видим толкова красота. И бих искала да ви помоля да си я сложите тази награда и да си я гледате. Явно имате корени, имате и крила. И пожелавам достойно, морално и с много чест да я поглеждате от време на време. Наистина благодаря на фондация Стоян Камбарев за възможността, която дава на всички нас. И понеже според мен е много важно откъде тръгваш. Искам да благодаря на Пловдивския драматичен театър. Това е най-прекрасният театър. Аз имам най-прекрасните колеги. И
Много им благодаря, много ги обичам. Директора ни Кръстю Кръстев също. Той не е просто директор, той е приятел. Искам да благодаря на професора ми Боня Лунгов, който ми даде наистина една стабилна основа, калима с характер и не ме отказа да се занимавам с тази професия, напротив. На Краси Ранков, който рискува с мен. На Диана Добрева, с която също ми беше мечта да работя. И не на последно място на Камен Донев, който наистина обожавам и на мама, която сигурно плаче в момента. Благодарим ти, Патриция! Твоите специални награди те първа предстоят. Искам да поканя тук при нас на сцената едно от личните открития на режисьора Стоян Камбарев, актрисата и вече преподавател в Нов български университет Тони Петрова и откритието на фестивала носеща неговото име на Камбарев, актрисата Ралица Стоянова. Две поколения страхотни актриси при нас. Добър вечер на всички. Добре е дошла в семейството. Искам да ти връча тази специална награда, която е участие в киноактьорски курс на АМАЛ, който ще е на английски. Това студио е номер едно в Холивуд и в Лондон. Миналата година и аз бях там, даже научих английски заради него. Наградата се връчва от Юлиан Костов, киноактьор, живеещ в Лондон, и да разбиеш. Браво! От името на Нов български департамент театър искам да връча на Патриция Пъндева за втора поредна година награда за участие в workshop импровизационен игрови театър и участие в плейбек представление. Минало годишна участник Ралица се представи страхотно и след това ние поканихме за участие в спектакъла Гилгамеш. Заповядай. Стоян беше велик. Пожелавам ти да работиш с такива режисьори. Благодарим. Патриция, още награди, взимай ги. Трябва да си ги вземеш всички. Момент. Писмо. Да не би да е за Крис от Джон Ролинг. Не, пише Патриция Пъндева. Ще трябва да оставиш всичко. За теб е, скъпа. Покана, скъпа Патриция, като продуценти на първия мащабен международен сериал, който ще се продуцира и снима в България. Сектор 7, The Black Files, с участието на американски, канадски, израелски, македонски и български кинозвезди. Имаме удоволствието да те поканим да станеш част от нашия актьорски екип. Да, бъди готова, снимките започват в края на лятото. Филип Рот от Джефри Бич, десите на Кеджиева. Много благодаря. Патриция, какво прави фондацията? Дойде като обикновена актриса, тръгва си като кинозвезда. Тя също е много млада, много готина, след себе си вече има наистина цяло ято фенове и почитатели, а сега ще огрее сцената с таланта и своето очарование. Дами и господа, прекрасната Михаела Филева! Как така позволи любовта да премине покрай теб? И сега късно е да ме спреш и да бъдеш мил с мен. Да се подавяш моя глас, да се понасяш на всеки нюанс, да намираш спомени на всякъде край теб. Движиш моите мисли и аз ти липсвам, знам. Още сме си близки, но аз съм тук, ти си там. За последни думи помежду ни аз нямам ми секунда, нито една. Стига с драмата, в която някой плаче за финал. Всеки разговор скандал.
Благодаря. Стигнахме до последната за тази вечер и за тази церемония номинация за наградата за полет в изкуството Стоян Камбарев. За първи път, до сега говорихме доста метафорично за това, че нашите млади приятели летят, но този път ще е наистина Mix Motion Project. И нека заедно да видим двете момчета, полета на Илко Илиев и Марин Кафеджийски. Здравейте, аз съм Илко, каскадьор, екстрем спортист, занимавам се с паркур. Аз съм Марин Кафеджийски, се занимавам с фотография и операторско майсторство. Нашия общ проект се казва Mix Motion Project. Първият ни проект беше на моста на Слатина, където имахме просто идея за някакви 3D визуални неща плюс движение. Влизането ми в киното беше натурална стъпка. Работя доста често за холивудски продукции, за индийски, за български. Другият проект беше с Влади Гров. Наш приятел, който танцува много добре. Имахме идея за интересни транзиции, просто движение в метрото, като заснехме клипа 4-5 дена между 9 и 10 в движещите се метра. Мутрици. Трети проект е Bird Eye View, Parkour GTA. Идеята дойде от там, че Марин снима с дронове. Аз му помагам от време. И филма, който заснехме, е заснет изцяло с дрон. Света от високо сигурност е различен. Винаги е хубав човек да погледне нещата от някаква друга гледна точка. Да смени перспективата. Имахме пълен сториборд и визия за това, как да го направим точно. Пристигнахме на Бузуджа, решихме да обърнем целият кадър и Илко върви надолу с главата, но реално той върви винаги напред. Мисля, 7 пъти се качва. Това бяха, може би, едни от най-предизвикателните кадри с дрон. Този кадър ни отне цял ден. Нью-Йорк Сити Дрон Филм Фестивал е фестивал, който е посветен изцяло на снимането и синематографите с дронове. Това, което беше доста ценно за нас, е хората, с които се познахме. Тай Еванс, Ранди. Също. Не бяхме сигурни, но когато стана, се осигурихме. Да. Каскадьорите или екстремните спортисти не са хора, които обичат толкова риска, колкото обичат самото движение. Ние изчистваме риска до абсолютния максимум. Нагоре. Изкуство. Поезия. Приятелите. Да полетя в космоса. Хавай. Абсолютно, вашите аплодисменти за летящия тандем. Илко, скачай направо. Можеш ли да минеш през тези редове или не? Дами и господа, за да връчат номинациите, кани актрисата и телевизионен водещ с неповторим стил и класа Диана Любенова. И един изключителен човек, който е бил там, където всеки от нас иска да бъде в своята сфера. Горе, най-горе, на Еверест. Алпиниста Дойчин Боянов. Добър вечер. Очевидно и моята дъщеря София няма търпение да полети към сцената и към изкуството. Метнала се на майка си. Видяхме много вдъхновяващи млади хора тук на сцената. Наистина съм много впечатлена и вдъхновена. Благодарим ви, че ви има. А пък тези двамата тук, до мен, Илко и Марин, наистина са много добра комбинация, защото имат изключително чувство за идеи, за полет, за изкуство, за фикция и реалност, за рискова игра и кино. И те са номинирани, както разбрахте, за техният авторски филм, който спечели голяма награда в Нью-Йорк. Благодаря ви! Честито!
Ще ги вземеш ли горе на Еверест? Стават ли момчетата? С тях отиваме до края на света. А, добре. Момчета, опитах се да изрова нещо от дълбокото за вас. Но в крайна сметка ще кажа само очевидни неща. Първото е, че очевидно вие не заобикаляте трудностите. Минавате през тях. Другото, очевидно летите. И вие сте като птиците, които не понасят хоризонта и се стремат да го постигнат. А последното съм заимствал от алпинизма. Не е важно на колко висок връх си бил и колко труден е върха. Важен е стила, в който си го направил. Вие имате уникален стил. Поздравявам ви. Понеже аз не съм много полусловател, искам да благодаря на всички тук в залата, на фондация Стоян Камбарев, на Десите Никиджиева и ще оставя Елко да каже нещо по-умно. Не си по веселбата, така ли? Добре. Аз предполагам съм по словата. По принцип си записвам винаги в едното тефтерче какво да кажа, но дай си каза да сме официални, нямах официално тефтерче. И сега ще трябва да си измислям някакви работи. Импровизирай. Най-важното за мен, което искам да кажа, е, че смея да вярвам, че нито аз, нито Марин сме талантливи. По-скоро сме хора, които обичат това, което правят и по някаква случайност, предполагам, се получава добре. И тук виждам много хора, които карват тежкия труд за това, което обичат. И само да седя тук, се чувствам добре. Това е. Мерси. Благодарим, Илко! Сега е време за изненадите, специалните награди за двете момчета. Както разбрахте, фондация Стоян Камбарев се грижи и се опитва и го прави за бъдещето на своите открития. Затова кана на сцената двама продуценти и традиционни партньори на наградите. Господин Благомир Алексиев от Ars Digital Studio и Фил Рот, който вече чухме преди малко с писмото към Патриция, собственик на филмови и ТВ студия UFO. Thank you very much. It's been... Sorry. Първо работата, после удоволствието. 18 years here and we're always honored to help young filmmakers and these guys have tremendous talent. I don't know what we can do to our studio for you because I've seen the work you guys are doing is absolutely amazing. Congratulations. Да благодарим на Фил. Специалната награда на Фил са два безплатни снимачни дни на избран от вас декори в киностудиото UFO с ползване на снимачна техника, реквизити, гардероб. С дрон или без дрон трябва да се възползвате. Искам да кажа, че на последно место награждават киното, защото всичкото изкуство се събира в него. Драматургия, фотография, музика, таланти, актьори и всичко друго. Аз само искам да кажа на тези две талантливи момчета, продължавайте да творите във въздуха. Усещайте киното такова, каквото го правите. И да дам нашата награда на Ars Digital Studio, за тя е в постпродукция звук за следващия ви проект и цялата мощност на Ars Digital за визуални ефекти и всичко друго, което ви е необходимо. Успех! Благодарим, Миро! Благодарим, Фил! Thank you, Фил! Уважаеми гости, мащабът на дейността на фондация Стоян Камбарев отдавна надхвърли пределите на България. Миналата година се проведе първия благотворителен бал на фондацията в Лондон. Сега ви предлагам да надникнем за кратко зад кулисите на това вълнуващо елитно събитие в британската столица. През юни 2017 в балната зала на един от най-престижните британски частни клубове, The Lansdowne Club, се проведе първият официален благотворителен бал на фондация Стоян Камбарев в Лондон. Гала вечерта бе под патронажа на негово височество принц Кирил, който заедно с председателя на фондацията, актрисата и продуцент Десите Никиджиева, бяха домакини на едно изключително класно и емоционално събитие. Балът протече под формата на прием, официална вечеря с изискано многостепенно меню, мултимедиен музикален спектакъл и благотворителен търг. Good evening and welcome to the first charity ball of Art Foundation Stoyan Kambarev in London. В
центъра на галата блестяха музикалните открития на фондацията. Младите звезди успяха да взривят публиката с невероятното си излъчване, харизма и впечатляващ за възрастта си професионализъм. You had a favorite from tonight, or all of them were just amazing? I think all of them. You know, I thought everyone I saw, oh my god, this guy is the best, and then the next guy and so on. So really, but everyone, from the pianist to the guitar player, the violins, and the girl singing, I thought were really, really impressive. Yes. Well, I was very proud, first of all, because it's really the first Bulgarian event that we do in London that goes beyond just the Bulgarian community. So to see so many people come, I thought it was fantastic. Obviously, the performances were an experience. I mean, I think it's something, a real privilege to see such talent, naturality of such young artists to do these such incredible things. I thought it was fantastic, really impressive. Красивата бална зала бе препълнена до краен предел с 120 специално поканени гости. Преди всичко представители на британския бизнес, финанси, политика и култура, някои от които членове на парламента, министри от кабинета на Тони Блеер, лордове, посланици, представители на кралски семейства. На бала присъстваха и представители на българската общност в Лондон, успели бизнесмени и финансисти, бивши студенти от Кеймбридж, Оксфорд, Харвард и Станфорд. Водещ на благотворителния търг беше уважаваният британски адвокат Джон Бризби, който по атрактивен начин представи младите художници и визуални артисти на фондацията, чието творби бяха продадени редом до знакова картина, дарена лично от академик Светлин Русев. Едни от най-популярните в световен мащаб български спортни звезди Григор Димитров, Христо Стоичков и Димитър Бербатов също подкрепиха благородната кауза, дарявайки ценни лични вещи с автограф. Децата бяха просто невероятни и такъв талант трябва да се показва повече. Навсякъде, не само в България и в чужбина, и трябва да ги подкрепяме, защото наистина талантът има голям и за нас беше страхотно преживяване. И затова се радвам, че успяхме да го направим така забавно. Много хора казаха, че повече не се забавлявали никога на такъв евент през живота си, а и бях фантом. Мисията на първия официален благотворителен бал на фондация Стоян Камбарев в Лондон приключи с огромен успех и вече тече подготовката за втората гала вечер през ноември тази година. Очакване на следващия бляскав бал през ноември в Лондон. Ние се завръщаме тук в София, разбира се, и вървим към дългоочакваният момент. След минути ще разберем кой е носител на наградата за полет в изкуството Стоян Камбарев. За мен е изключително удоволствие, дами и господа, да поканя сцената председателят на управителния съвет на фондация Стоян Камбарев, актрисата и продуцент Деси Тенекиджиева. Уважаеми господин президент, ваше превъзходителства, скъпи гости, млади приятели, минаха цели 9 години. Откакто се събрахме за първи път. Знаете, че времето лети. Това са единствените награди в България, чиято мисия започва след церемонията, а не свършва тук с раздаването на статуетките, паричните награди и призовете. И най-големият ни успех всъщност са множеството реализирани проекти и това, че даваме надежда. Надежда на изключително вдъхновяващи млади хора. Прекрасно е, повярвайте ми, това е моето лично огромно удовлетворение и за това си струва. Скъпи млади приятели, вие сте наистина такива толкова ярки, различни и много специални. Затова сме ви забелязали. Вие сте победителите във всяка една категория, вие сте нашите герои тази вечер. Затова никога не се променяте, бъдете себе си. И играйте, рисувайте, свирете, режисирайте, разказвайте сърцата си. Вие сте бъдещето. И вярвайте, колкото и да е трудно. Както пее Майкъл Джексън, вие не сте сами. Ние сме с вас и ще ви помагаме. А за да може фондация Стоян Камбарев да продължи да ви
подкрепя. Ние също имаме нужда от верни приятели и съм щастлива, че и тази година открихме нови. Бих искала специално да благодаря на новия ни генерален партньор Енекот. Дано повечето енергийни компании в бизнеса да са като вас, ще е добре за всички нас. Благодаря и на новите ни приятели от Wilkinson's World, както и, разбира се, на Bon Marine Holding за изключителното партньорство и приятелство вече втора година. Благодаря. И, разбира се, благодаря на абсолютно всички, които ни подкрепят от сърце. Голяма част сте в тази зала от тях. Нашите аплодисменти от нас за вас този път. И точно в тази връзка е време да обявя една много специална и вече превърнала се в традиция награда. Щастлива съм, че за седма поредна година имаме верен партньор, с който гледаме в една посока. Партньор, който има изключително специално отношение към изкуството. И заедно подкрепяме и реализираме мечтите на младите и талантливите. С голямо удоволствие искам да поканя на сцената приятеля и почетен член на фондация Стоян Камбарев, главния изпълнителен директор и председател на управителния съвет на официалния ни партньор Unicredit Bulbank, човека и банкера Левон Хъмпърцумян. Добър вечер на всички. Радвам се, че за пореден път може да обявим специалната награда за изкуство на Unicredit Bulbank и фондация Стоян Камбарев. Тази година отива при Виктория Георгиева Маус. Честито. И мисля, че това върви заедно с една хубава изложба в Unicredit Studio, което е лежи върху 3000 години история в централата на банката, с нещо съвсем ново и относително ново, което имаме. Така че ще може да направите нещо впечатляващо на един много, много стар адрес. И ако трябва да пожелая нещо, защото тук очевидно имаше от номинираните хора, които знаят как се пада и как се става. Но и за другите има една китайска поговорка: ако паднеш 7 пъти, трябва да станеш 8. Така че пожелавам да ставате по 8 пъти. Разкъсвате от всички страните искате. Да, истината е част. Да, за сега се изразявам визуално наистина. Благодаря. Просто благодаря. Благодарим, благодарим на Левон. Наградата е за Маус. Благодарим ви, уважаеми дами и господа. Стигнахме малко или иначе, така да се каже, до кулминацията на вечерта. Любопитен съм, разбира се, да науча кой не само ще спечели, но кой ще връчи голямата награда за полет в изкуството, Стоян Камбарев. По традиция, голямата награда, носеща името на Стоян Камбарев, винаги се връчва от личност, която особено уважаваме и дълбоко ценим. За мен е чест и много вълнуващо да поканя на сцената един изключителен човек. Един от нас. И особено знаково, че точно преди година, точно на тази церемония, той промени живота си вследствие на една съдбовна среща. Защото да, фондация Стоян Камбарев сбъдва мечти дори на президентите. Браво! Дами и господа, името на победителя тази вечер ще научим от скъпия ни приятел и почетен член на фондацията, президента Росен Плевнелиев. Скъпа Деси, уважаеми дами и господа, скъпи приятели, по добра традиция сме отново заедно. За нас е огромна чест, говоря от името на целия български народ, като избран от българския народ президент за периода 2012-2017 година,
За нас е огромна чест да стиснем първо твоята ръка, защото ти продължаваш делото, мечтите на гениалния Стоян Камбарев. Фондация Стоян Камбарев от ден първи е заредена с неговата позитивна енергия, с неговата амбиция и неговия полет на духа. Благодарим ти, защото даваш криле на много, събираш сродни души, даваш на много хора възможността да мечтаят, да реализират мечтите си и наистина да полетят. Отвъд ежедневието, вярвайки, че всеки има своята специална съдба и своята сродна душа. Благодарим от все сърце, скъпи приятели, на всички вас, спонсори, видни български звезди, всички, които уважаемите медии, които разбрахте колко е важно наистина да изпратим своето послание за единност. Благодаря на целия български народ. Няма как да не се обединим като един, няма как да не сме заедно тогава, когато трябва да дадем подкрепата си. Тогава, когато трябва да стиснем ръката на младите, които искат да летят и да реализират мечтите си. Скъпи млади хора, заставам пред вас, за да ви благодаря на вас от все сърце, защото вие имате амбицията, имате смелостта да мечтаете и да реализирате своите мечти. Искам да ви подкрепя от името на всички българи, където и да сте по света. Бъдете смели, падайте и ставайте и знайте, че единственият начин да полетиш е да дигнеш високо летвата на собствената си амбиция, на собствения си професионализъм, защото само тези, които вдигнат високо летвата, само тези, които се опитат да подскочат, те и ще полетят. И скъпи млади приятели, пожелавам ви не просто само да бъдете успешни. Няма по-голямо щастие от това, където и да сте по света, да знаете, че България, нашата прекрасна родина, е с вас, до вас и ви подкрепя. Бъдете успешни и останете с нас, където и да сте по света. Амбицията е една и тя е за успеха на младите българи. Успех! И сега, за мен е огромна чест да обявя, че наградата за полет в изкуството Стоян Камбарев 2018 година печели понеже никой не ми подсказва, аз обявявам името. Големият победител за 2018 година е Светослав Тодоров. Честито! Браво!
New Wilkinson Sword Hydro Connect 5. Wilkinson Sword. Free your skin.